Здравейте и добре дошли в днешното видео. Това, за което ще си говорим днес, е мода, както можете да видите от заглавието на това видео. И по-скоро искам да ви покажа нови придобивки, които съм си взела за пролета. Неща, магазини, които съм открила в България, откакто съм тук. Някои, повечето са нови всъщност, някои всъщност има само един. Имам неща от Zara, които съм си поръчала. Това не е нов магазин за мене в никакъв случай, но има и доста магазини, от които не бях пазарувала, дори не бях влизала в тези магазини. Останах много приятно изненадана, така че имам доста неща, които да ви покажа днес. Буквално мен има огромни турби от неща, които искам да споделя с вас, така че исках просто да направя видео с впечатления и също да си поговорим малко за модата и за нови неща като цяло, защото може би и вие като мен имате нужда от малко пролетно вдъхновение и пролетно разнообразие като цяло, като става въпрос за гардероба ви и за неща, които искате да, може би да подновите, може би някои неща сте прегледали, виждате, че имате нужда от тях или пък просто имате нужда да ги смените с нови. Така че няма да се бавя. Ще да започна с Zara, тъй като това са нещата, които съм си поръчала и свикнала съм с размерите на Zara, с качеството и като цяло знам какво да очаквам. Тези неща си ги поръчах може би преди месец и нещо от английската Zara, тъй като имах подаръчен ваучер, който ми бяха подарили бившите колеги и съответно реших да се възползвам, когато бяха зимните намаления, януарските намаления и така нататък. Така че има които може и още вече да не са налични, но със сигурност ще прегледам и ако са налични ще ги сложа като линк в това видео, както и всичко останало. Първото нещо, което си взех е това деним яке. Сега в момента денима е отново на мода, така че исках да си взема нещо подобно. Плюс това, моето дънково яке, което имам в момента, е доста светло и е подплатено с много плътна подплата, така че е доста дебело, бих казала. Исках нещо, което става както това за лятото, тъничко, може да се облече при вечер, когато стане малко по-хладно, дори да сте само с потниче или с тениска. Лекичко е, може да се взима с нас на разходки и също и да се сложи и в чанта. Така че мисля, че е много хубаво, интересен цвят е. Може би не ми е от най-любимите. Този точно, който е така леко избелял и то по-скоро на места. Но го видях и ми хареса, така че реших да просто да пробвам и честно казано мисля, че съм доволна. Понеже е минало известно време, както поръчах нещата, вече съм забравила някои от нещата. Но със сигурност тази риска си я спомням. Това е една всъщност розова риза. Не знам колко добре се вижда на камерата. Надявам се да може да се види. Тя всъщност е раирана. Ето така ще я сложа от по-близко, за да се види. Надявам се. Ризата е бяло и розово, като е доста широка, както можете да видите. Оверсайз е. Ето така изглежда отзад. Всъщност мисля, че стила и е поплин риза, така че ще оставя цените, като аз в момента виждам пълната цена, но както казах, това беше на разпродажба. 28 паунда е била, но съм сигурна, че я взех за по-малко. Всъщност много ми харесва цвета за пролета, за лятото. Пак като малко подобно на дънковото яке, може да се сложи вечер, когато е по-хладно. В случай една риза никога не е излишна. Следващото нещо, което си взех, всъщност го искам от много отдавна и то е този waistcoat или елече, маслено-зелен цвят. Всъщност такъв елек много отдавна искам да си взема, но поради една или друга причина никога не съм успявала да си намеря нещо, което ми харесва. Но като го видях този, много ми хареса и наживо всъщност ми харесва. Мисля, че е ленена материята. Сега ще погледна. Да, 50% лен, 50% вискоза. Много ми харесва и цвета, и материята и мисля, че много би го носила лятото. Особено като потник, може би, и есента и зимата, защото е така по-тъмен цвят, така че мисля, че може спокойно да се носи с нещо отдолу, може би дори с тази блуза, която съм сега. Следващото нещо, което си взех, е това розово потниче.
Всъщност, явно розовото в момента ми харесва доста, защото по принцип не нося розово. Почти нямам някакви розови неща, но видях това потниче и честно казано много ми хареса за лятото, пък и розовото е модерен цвят. Това бих го определила като Барби Пинк. Така изглежда отзад с ципче, тук има прорез отпред и е с панделки. Мисля, че е много симпатично и хубаво за лятото, с едни дънки с висока талия, може би светло-сини или бели. Мисля, че би стояло много хубаво. Всъщност следващото нещо, което взех, са тези дънки. Те са доста различни за мене от това, което имам. Тези, които в момента са модерни, мисля, че се носят много с бутуши, особено бутуши с токче изглеждат много добре. Имат този детайл, този стичинг детайл, както можете да видите, с оранжевия шеф. Взех си ги в размер 38 или 10 в UK. Ето така изглеждат на дължина, черни са. Мисля, че са много подходящи за зимата. Дори и за пролета, честно казано, заради кройката. Последното нещо, което си взех от Zara, са ето тези къси гащи, за които честно казано бях забравила. Но причината да си ги взема е, че много ми хареса, че са първо с висока талия. Аз много обичам дънки с висока талия и почти само такива носа. И второ, не ми изглеждаха много късички, макар че не съм много сигурна. Ще ги пробвам и ще видя всъщност за какво става въпрос. Но да, не ми изглеждаха като нещо много късо, защото на мен не ми харесват, когато дънките са, да кажем, с висока талия или каквато и да е талия и са супер къси. Надявам се, че всъщност няма да стоят така, макар че не са ужасно дълги. Ето отзад как стоят. Така че надявам се да са окей. Понеже тези неща, времето за връщане вече отмина, така че и да искам не мога да ги върна, но връщането също би било малко сложно, защото ги поръчах от английската Zara. Така че доста се чудих и доста внимавах за нещата, които поръчах, защото естествено знаех, че най-вероятно няма да мога да ги върна и трябва да се надяваме, че всичко ще е окей. Крайна сметка, ако нещо не стане или не ми хареса и не го нося, винаги може да се подари. Преминавам към следващото нещо, което си купих, което всъщност са единствените, всъщност не са единствените, но са едни от два чифта, които си купих марката Lumberjack. Така изглежда кутията, но честно казано вече съм ги носила, защото страшно много имах нужда от нови маратонки. Ги подносих преди да снимам това видео. Ето така изглеждат. Цветовете са им жълто, синьо и лилаво, което много ми хареса. Според мен изглежда добре за пролета. Отиват на много неща, по-скоро са чънки, бих казала. Да, определено чънки. Честно казано, аз ги използвах за тичане наскоро. Ги чувствам много удобни, стават за тичане, според мен стават и за всеки ден. Тези обувки ги купих от Турция, така че не съм много сигурна дали тази марка може да се намери в България. Може и да може да се поръчат онлайн, не съм много сигурна. Казва се Lumberjack и бих казала, че цените им са доста бюджетни, като тези маратонки бяха 60 лева, което мисля, че е много добре. Ето това ги показвам отблизо и продължаваме натам. Преди да премина към по-интересната част на това видео, исках да ви покажа някои неща, които си взех от Terra Nova. Бих казала, че са доста скучни, но ми трябваха неща, които да нося за вкъщи, които да изглеждат все пак окей, ако някой дойде на вратата или ако работи от вкъщи. Така че това са нещата, които си харесах от Terra Nova. Мисля, че бях в Мол България, когато ги взех. Честно казано, още се бъркам с моловете в София и това беше един мол, в който никога не съм ходила. Да, мисля, че беше Мол България. Ако съм объркала, сложи името долу. Но както и да е, Terra Nova е марка, която можете да намерите навсякъде. Ето така изглежда. Всъщност по-скоро е като панталон, отколкото клин. Но бих казала, че ако това беше вталено, щеше да си е точно клин, защото материята му е като на клин, но може би кройката, конкретно на този, с този широк крачо, е като на панталон. Хареса ми цвета сивичко, хареса ми, че е удобен, материята е много мека, знам колко е качествена, всъщност няма какво толкова да очаквам. Беше на разпродажба
Взела съм го в размер M и струва 12,99, намален от 37,99, така че мисля, че цената е перфектна. Затова дори нещо да не е окей и дори да не издържи много дълго, няма много да им се сърдя. И всъщност си купих и същия топ, в същия десен и същата материя. Това също беше 12,99, а било 32,99, така че пак на много добра цена. Идва с качулка. Аз като цяло не съм огромна фенка на качулките, но ще го преживея, все пак е за вкъщи. Мога да си нося някакво потниче отдолу или нещо такова. И преди да намеря този комплект, бях решила да си направя комплект, като щях да го направя с това горнище, което мисля, че доста отива всъщност. Ето, като ги погледнете едно до друго. И двете са тази материя, която е наръбена или рипт, не знам как се казва. Със сигурност бих казала, че това е по-плътно от това. Това е една идея малко по-структурирана, докато това е малко по-мекичко, малко по-като пижама е това. Плюс като видях, че има комплект, реших, че и това ми харесва и бих си го взела. Това отива и на черно долнище. Това съм го взела в размер L. Честно казвам, не знам дали съм обърнала внимание. Може и да е било само това. Това струваше 17,99. Пак беше намалено. Окей, мола в София е било името на мола, защото намерих едни чорапи, които ми дадаха безплатно, докато се разхождах там. Ако някой все пак се интересува къде е тази Теранова. В следващия плик той всъщност е на резерв, както вече ви показах, но тук има няколко различни неща. Тук ще започна с тези, които не са на резерв. Реално марката се казва Калиопе и пуловер, който си взех от там, изглежда така. Сивичък е, тъничък е, но пък това е перфектното сиво за мене. Аз много харесвам пуловери в този, специално този десен сиво и всъщност много си търсех такъв пуловер, който да изглежда така, защото според мен върви абсолютно на всичко. Може да се носи пролета, може да се носи есента, може да се носи зимата, ако добавим някакви други layers на него. И така, наистина много ми хареса и беше на намаление. Всичко взех на разпродажба, така че съм много доволна. Съдържа вълна, не си спомня какъв е процента на вълна, но всъщност материите са нещо, за което аз много гледам и като цяло държа на материите. Винаги гледам да не са изкуствени или да избягвам изкуственото, доколкото е възможно. Този пуловер има 9% вълна, така че не е нещо, кой знае какво, но все пак беше 20 лева. Така че мисля, че съотношението качество-цена е окей. И да, наистина много ми хареса, така че си го взех. Беше от магазин Калиопе, никога не бях го чувала, никога не бях ходила там. И мисля, че в Ринг Мола намерих този магазин и оттам си купих и нещата на Калиопе. Всъщност имам още нещо на Калиопе, което не съм сложила тук, не знам защо. Всъщност аз знам защо, защото не ми допадна как ми стои и ще го върна. Имам още няколко дни да го върна, така че трябва да поновам да направя това скоро. Това са едни дънки, които купих от Калиопе. Това е тъмно синьо, мисля, че това се казва индиго синьо. И ето така изглеждат, имат този преден ръб отпред и надолу се разкрояват, малко като white leg. Че това се води буткът, поне според мене. Много ми хареса. Талията бих казала, че е средно висока. По принцип аз си купувам висока талия. Така че това беше малко различно за мен, но все пак реших да го пробвам. Харесва ми, че хем не са черни, хем са неутрални, отиват на много неща. За пролета мисля, че биха били много подходящи. И те имат шеф, който е оранжев, малко като дънките на Зара. Сега ще го сложат по-близо да видите. Така мисля, че цвета се вижда малко по-добре. Ето как изглеждат отзад, съответно. Имаха всъщност доста голямо разнообразие от тънки в Калиопе, така че ако някой се търси, може да погледне там. Цената им беше 25 лева, като бяха намалени от 50. Според мен е страхотна цена за дънки. Моята колекция от дънки бавно, но славно доста се увеличава. И аз много обичам да нося дънки, така че според мен няма как да се сгреши.
Другото нещо, което купих, са ето тези ръкавици. Незнайно къде ми изчезнаха кожените ръкавици за зимата. Мисля, че докато бях в Турция изчезнаха безследно. Може би съм ги забравила някъде. Тези, като ги видях, ми направиха силно впечатление, защото изглеждат като естествени. Даже от разстояние си помисля, че са естествени. Дори сега, когато са в ръката ми, се чувстват като естествени. 8 лева. Просто страхотна цена. 25 лева са били. И с размер XS. Това са страхотни ръкавици и все пак черни, класически за зимата. Бяха последните в магазина. Не знам дали онлайн е възможно да ги има още някъде, но попитах жената за друг размер. За всеки случай тя ми каза, това са последните. И продължавам към последният магазин, да кажем, който посетих, и това е Reserved. Честно казано, Reserved е моето ново най-голямо находство. Откакто съм в България като магазин, просто изключително много ми харесва. Имат страшно голямо разнообразие, магазините им са големи, може да се намери каквото търсите, има разнообразие от размери, цените са много добри и мисля, че качеството също е добро за такава класа дрехи. Така че наистина това е много любимо мое попадение. Много съм развълнувана, че намерих този магазин, като съм си купила някои неща от Reserved. Едното вече го носих и не съм го сложила тук, но това са неща, които не съм носила, защото пазя да ги покажа в това видео и след това да им махна етикетите и да започна да си ги нося. Първото нещо е ето това сако, което е кроп като дел. Ето така изглежда. Реално той е същия цвят като моята блуза. Даже бих си го сложила само така набързо да видите, като с всяко едно от тези неща ще добавя клипчета, където показвам как ми стоят, но мисля, че е страхотно. Има тук подплънка, не знам дали е това правилната дума, shoulder pads, така че според мен изглежда много добре структурирано. Има само едно копче отдолу, както се вижда, и като цяло мисля, че е страхотно. Изглежда много по-скъпо от това, което беше. И всъщност като цена е 30 лева. Пише, че е било 90 лева и е размер M. Буквално има 4 оранжеви етикета. Изключително много ми хареса и реших да си го взема. Като мисля, че ще е подходящо, може би най-вече за пролета, за лятото в определени ситуации. Да съм си била в България цяло лято от много години, така че предполагам, че ще има някои дни и лятото, по-скоро вечери, когато може да се носи. Харесва ми, че е неутрално, отива с всичко, с висока талия. Ще бъде страхотно. Следващото нещо, което си взех от Reserved е тази рокля, като това е нещо, бих казала, доста нетипично за мене. Изглежда по този начин. Това е макси рокля. Когато я сложа, със сигурност ще придобия да по-добра представа. Доста е дълга, както виждате. Бих казала, че е опита по тялото, но не прекалено опита. Ето такава е материята. Много ми харесва самата материя. Аз много обичам такава текстура. Много ми харесва на допир. Харесва ми как изглежда. Харесва ми, че е цвят. Бих казала, че може би е цвят екру, не е бяло. Бих казала, че това е екру, а не е бяло. И на много достъпна цена, била 80 лева, аз я взех за 30 и наистина много ми харесва. Пробвах я в магазина, защото се изкуших. Ето има този детайл отзад. И съответно отпред изглежда ето така. Последният чифт обувки, който си купих, са ето тези черни обувки от Reserved. Според мен са страхотни. Хем са класически, хем по никакъв начин не са скучни. Както виждате, топчето им е, не мога да кажа колко сантиметра са това, но със сигурност е много лесно за носене според мен. Аз не мога да нося високи топчета, но обичам, когато нося топчета, да е нещо, което е комфортно, което мога да издържа цяла вечер на него или пък през деня, ако имам някакъв повод. Така че да, много ми харесва. Тук отпред има този детайл. Всъщност това е меш, не знам дали се вижда, леко прозира кръка, но не прекалено много, за да се виждат, буквално да се виждат пръстите. Просто има така леко загатва. И има ето и тези неща, които са бляскави. И както виждате, има и този сатенен детайл, който според мен изглежда много
класически и отпред се връзват, така че крака ви да не изпада напред. Всъщност имате опора, когато ходите, крака ви няма да постоянно да се подхлъзва напред и са черни, остри обувки, класически и супер елегантни. Те струваха 23 лева и ги взех на намаление от 80 лева. И последното нещо, което ще ви покажа е тази бяла риза. Това ми е втората риза за тази пролет, като се замисля, но много исках да си взема бяла риза, памучна, ежедневна, която може да се носи и за офис, и за срещи с приятели, и за разходки, по абсолютно всякакъв повод. Ето така изглежда. Тя също е оверсайз, както виждате. 100% памук и като я пробвах, много ми хареса как ми стоеше. В размера ме, така че е доста голяма, доста оверсайзте и тя беше на цена от 16 лева, което според мен е страхотно. Много ми харесва самата материя. Мисля, че се води бяла риза, но не бих казала, че от тези наистина изкрящо белите, ами по-скоро леко мръсно бяло, или може би така се въобразявам, но мисля, че наистина сравним този плик, да кажем, с тази риза. Не знам дали се вижда на камера, но определено плика е изключително бяло. Радвам се, че добавих риза в колекцията си, защото поради някаква странна причина мисля, че няма обикновена бяла памучна риза, която може да се носи и над потници, и над бански за лятото на плажа, и в малко по-специален повод за офиса. Това беше всичко, което иска да ви покажа в това видео. Надявам се много да ви е харесало, надявам се да ви е дало някакво вдъхновение, да ви е показало какво аз харесвам като цяло и ако ви хареса, ще споделя линковете, за да знаете къде можете да си купите някои от тези неща. Надявам се всичките да ги има. Ако ги няма, ще се опитам да намеря подобни алтернативи. Все пак навлизаме в момента и в нов сезон и аз не съм си взела абсолютно всички дрехи с мен от Англия и започнах да осъзнавам, че имам така доста пропуски в гардероба като цяло, а и в нещата, които съм си донесла. Така че следващия път те пращам много повече и ще имам доста повече избор за бъдеще, но това са неща, които със сигурност ще ми влязат в употреба и ще се носят. Благодаря ви много, че останахте с мен и че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало и надявам се да се абонирате към канала ми и да харесате това видео, като натиснете палчето нагоре. Чао, чао!